trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a fucking dope track. Jump back. И здравей всички вибоксери, аз съм Феном 961 и аз имам... Здравейте вибоксери, аз съм Спарко или както ме познавате по ресета с Суки и Мортал и ти? И здравейте, геймер от вибокс, аз съм Дермортал и сме с двама шматки. Кошка! А откъде ги взехте тия, лутва? Тибек. Е, тук, е, Стоунхендж, ес. Здравейте всички от вибоксери, аз съм химиен игра с тях. Аре тихо е, реклама ле! Е, имам безкрайно гранати, бъде пише съм. Ара, да ходим да... Здравейте, приятели, това е пещера. Довиждане, приятели. Да, в момента, ако не сте забелязали, играме серия сам 2, ще се опитаме да биеме цялата игра. Значи, сега ще обясна настройките. Направил съм противниците да са с 25% по-силни, за да бъде по-интересно. Пуснал съм ги на нормал, обаче сме с безкрайно муници, което означава, че... което означава, че мога ги бомбиме с колко искаме оръжие, гранати и всякакви. Нали така? Точно така. Омага бутам... тежка. За това на яката част. Парко, кейфи ме твоето дупе. За тук бутаме един кашон. Да, бе. Как е те, омага. Някой да настъпи това. Някой да... Не, бе, трябва някой бутне кашон, бе. У мен. Това си беше направо предлагане, имортал. Че аз мога да използвам кашона, бе. А, да, вие мислите, че мога да ги дигаме, бе. За да, знам с фото, обаче ме помага кейфи ги бутам, а. Фрэг аут! Още не сме се били с някакви сериозни. Ей, не убивай диното, бе. Къде е диното? Къде е диното? Аз го убих вече. Що го убива, е? Аре, бе, имаме такова чопър. Аре, бой. Безкрайно амо сме, нали? Бе, безкрайно. Значи, както казах, противници с 25% по-силни, играем на нормал, но сме с безкрайно амо. И friendly fire няма. О, мада шит. Добре, това е тъпо. Кое? Астронавт. Кое е тъпо, бе? Кой скипна кът сцената, бе? Аз ги скипвам късените, че стават много дълги клипове с късените. Абе, трябва да не ги скипваме, защото... Е, какво ще гледаме как някакви топки изроди Чък Норис и идват към нас, къс мисля? Ти, точно! О, някой го болнаха като лайно. Трябва да ги гледаме, защото са ние плейтру ли правим или какво? Мисля, че ще снимаме 5 часа ти. Сам, go reach that monkey! Да, между другото, ако искате, мога направим лайвстрим как играем на Сирия сам. Да, между другото, вижте ми скина. Ваш бъл уникал. Аз съм жена. О, аре. Аре, бе. Фрэг аут! Аз ще обстрелям по самолета, предположение, че не може. Фрэг аут! Не стреляйте по самолета като мен, аз съм тъп и стрелям по самолета, не дейте. Фрэг аут! Да, само фрагове. Не, стига си метал гранати, малко тъпо. Е, малко тъпо, нали целта да ги избиеме, малко тъпо. Е, дава някакво по-лъджет да ги трепаме с... Е, да сме някакви трайхардове. О, ще... А, то е тъп. Е, то ще го пречукам. А, Ренди Ортън, копирайт. Не, какъв Ренди Ортън? Вземи тази граната, бе, пеше. Е, това е... как беше? Onan the Librarian. Да. Не Conan the Barbarian. Его е, Onan the Librarian. Onan the Librarian. Как Onan... Library или такова, библиотека. Майка, да, библиотека. Значи той е Onan библиотекар. Библиотекар, да. Оф, какви са тия щичета? На принцип на Conan Варвари, нещо. Тикса, врато. Ние вчера, знаете ли колко напред бяхме стигнали? Между другото, Спарко вчера с Дейморто стигнахме до един нива с Ада, много са брутални. Да, аз съм снимах, много беше здраво. Нашите големи извърхи имаш, я му кайло ня китаец. Да, бе! А, то мета някакви чукове по мене, трите хикса, копирайт. Да, изчезвам тяло. Ето там бил. Вземи. Копирайт. Капи, брат. Капи, right now! Е, някой пил ли капи? Аз. Воу. What the fuck, бе? А, бе, имам мрите. Тя кораби ме кеф. Разбих една къщичка. Точно. О, то мета топки по нас, бе, ей, я си ползвай астерат. О, какво мале. То май не знае какво значи мине на зъби, брато. Първи бава, леби. Хорейшо стайл. Е, това е Хорейшо стайл, взимаш пистолет, ще ги почнеш. Но я... Тука релоудът е кът на Call of Duty, между другото. Нищо подобно, много по-бързо и нереалистично, ама нищо. Реалистично е някакъв да презарежда два дигала, да каме за една секунда. Ми не е реалистично, на Call of Duty не го презарежда толкова бързо. Омага, какви са? Е, само ако имаш пръх за бързо презарежда. Добре. Тук имаме амо и тук би трябва да има хъпо. Да, аре. Я се качвам тук нагоре, батяко. ОЦБ.
Топ. Не мога те горе. Мога бе. Не мога. Треща ти увеча сенситивитито, защото ми е много. Хе, Спарко, как готино държиш това пистолетче. Аз като хоре... О, магай! Аз като хорешо ли съм, я ме виж, я ме виж, я ме виж. Я стои, ааа! Абе, ей! Ей, педал! Ей, онан! В главата! О, га, още един онан, ей! Абе, мърди! Ей, ончо! Ончо, бончо, ей, ла, тук е. Я виж като хорешо ли... О, га, не гледай още! Бри от листа, бе! Я виж като хорешо... О, мага, не гледай още! Мри от листа, бе! Мри, вземи, яш гранати! Ай, между другото, е, аз забрах новото интро да ви покажа. Новото си, новия си интродъкшън. Искате ли да ви го кажа всичките? Да. Аз го знам. Здравейте всички в Vbox 7, аз съм Venom961, aka Dungeon McCloud, aka Busy, aka човек с многото никнемове! Колко ви сме Venom? Аз съм Хорешо, ама. О, това е най-тъпото ниво тук са. О, в тук са те грозните. Да, бе, мен ме дразиш онова и трябва защитаваме градчето. Тука правим... Съдлай граната! Фрегал! Охо, то как го пратихме назад, матрица става. Матрица... О, шет, убиха ме, как бе? Сериозно ли бе? Абе, само аз имам помпа, бе. Каква помпа, бе? Ти нямаш помпа. Имам помпа, имам, виж. Къде е помпата? Не знам. И аз имам помпа, бе, може. Къде е помпата, бе? Е, виж, имам помпа, не знам откъде си. Откъде взехте? Не знам, просто... Просто взех от някъде. Това се връщам за помпа. Там имаше помпа, бе, мага. Аз не си видях хилта. Ама... Да, я помпата. Ай, стига, бе! Абе, ще я взема по... Ако умреш са... Аз имам помпа, Имаш бе, тото и дава безпокойно. Аз нали съм го сейфнал с такова. Е, виж го това, бе. Винаги да ни пуска с оръжията, дето такова. Ей. Може се взема. Мисля, ако умреш, ти пуска абсолютно всички оръжия, които мога ги вземеш на това лево. Смъртиш на... На полфон слушалка. Ръкиши! Верно, помниш ли бе, прокиши. Прокиш, да. Прокиш, върто. Аре, те няма ли да нападат? Бате, с помпа и оня пича бутна палмата като падна. Тук аз им махам щитовата цепа и като някакъв хореш оставил мен. О, бате, пази тия гър... тия пичовете. О, гай! Не би тия пичовете, вещи, тия момент. О, откъде ви взехте папагалите, бе? Омага, имаме ли папагали? Да, бе, някой метна папагал, не знам кой. А, те я метат папагали, бе. Е, те я метат папагали, бе. Е, те имат такова. Е, бе, те имат и пистол... Е, бати, хорешевците са тия свините, бати. Те имат такова, лазерни пистолетчета. Да, бе, точно тия нашите двойки. Те, между другото, като ги задържиш лазерните пистолетчета и стрелват... Да, бе, изстрелват някаква мега луда топка. Е, вие ще видите по-нататък, има Кенан, той е на същото такова. А, къде сте? Спарко, ти вчера изпусна Кенана, леле. Вчера. Мен ми е плазма. Вирам, дето вчера снимах онова клипче с дебелата. Да бе, ние го засипахме. Аре бе, къде сте, бе? Фраг аут! О, мада фок. Фраг аут също е троско. Фраг аут е от Call of Duty, умен. Знам, а също е троско. Не е троско. Аз ще разгледам добре около това да ви дали има нещо. Си вземам там малко кръв. Е, тая къща как ще падне, аз ще... Не бе, не ги бутай къщите, бе, де бе. Тая без това беше грозно. Аре, жал ми е за хората, бе. И та е грозна, но като имат грозни къщи, какво да тежа? Ей, това е грозно. Махай го тук. Ето, защо бих една грозна къща, ма. Да, убих грозна къща, брата. Си... Прибия. Ти си чичко, бе, да. Жал ми за хората, ама... Къщи им се тъпи. Аре, искам се кача горе, бе, искам се кача горе, бе, хе-хе! Ще си взема летящото анаболче. А, така. Кой ми пише по скайп, бе, снимам 5 часа, бе, дейте, бе. Айде бе. Аре, откъде идват тия, защото ги няма никви. 30-ти. О, ма гад, какво стана? А, нищо. Викам ти, няма ли да... Да, яко е. За какво почти всички къщи са запалени тук? Еми, защото някой ги разбива, примерно. Не питай Веном, Ради ще ти говори. А, топ. Си грега за... Грейт Огъс. О, шит. Абе, що няма нищо. Аз ще спра, докато започне нещо да правим.